Защо трябваше да направя цялото това излишно упражнение? Много просто. Някой в интернет беше написал... Неделя сутрин в Бейрут. Тъй като това е последният ми ден в Ливан, искам да остана само с хубави впечатления от града. Полетът ми е вечерта, затова решавам, че ще прекарам целия ден в близост до морето и ще огранича разходките си само в кварталите, които са непосредствено до брега. По крайбрежната алея е пълно с хора, които са излезли да се разходят или да поспортуват. Жегата е нетърпима и мнозина са избрали да прекарат деня в хладните води на Средиземно море. Мисля, че току-що съвсем случайно попаднах на място, на което е убит Рафик Харири. Спомням си, че беше февруари 2005 година. Аз бях болен вкъщи, лежах на леглото и ми бяха пуснали радио или нещо такова. И постоянно вървяха новини за убийство на Рафик Харири в Бейрут. Рафик Харири е бизнес магнат и политик, който взема на два пъти поста министър-председател на Ливан. Убит е на 14 февруари 2005 година в Бейрут при атентат с кола-бомба. При атаката загиват още 22 души, а повече от 200 са ранени. Има малко повече от 6 часа до полета за Ларнака. Чудех се как да завърши това близко източно приключение, подобаващо. И ми хрумна, че може, като за последно, да си направя една прекрасна разходка до летището в Бейрут. Международно летище Рафик Харири. Не останах с добри впечатления от таксиметровите шофьори. За съжаление няма градски транспорт, който да ме отведе до там. И затова реших, че ще пробвам да стигна пеша. От мястото, на което се намирам в момента, до международно летище Рафик Харири, има между 8 и 9 км. По-голямата част от тях минават по любимата ми крайбрежна алея и ще се наслаждавам на море, на слънце и на интересни хора, които тичат или просто се разхождат. Разбира се, някои от тях карат мотопедчета. Голяма част от алеята ми е напълно позната, само че там, близо на около 2-3 км от летището, ми е напълно неясно. Нямам представа дали има магистрала, дали има някакъв главен път, който не може просто да се върви. Затова си оставям един толеранс от 2-3 км, който може би ще взема с кола. Ще видим какво ще стане, да се хванем на бас. Ще успея ли или не? Аз мисля, че ще успея. Окей, започвам в този момент. Часът е 4.25 следобед. Първото нещо е любимата ми дисциплина. Пресичане на улица Бейрут. Окей, това беше неочаквано лесно. И сега продължавам по крайбрежната алея, която е прекрасна в момента. Мисля, че никога в живота си не съм бил по-щастлив, че разполагам с шапка и слънчеви очила. Във водата също има доста хора. Точно в този момент и на мен много ми се иска да поплувам в Средиземно море. Но няма как да се случи, тъй като трябва да летя с самолет. Мисля, че ще подраня достатъчно. И това всъщност ще бъде много добре, тъй като съм чел, че проверките преди полет на летище Рафик Харири са много, много сериозни. Винаги е добре да имаш толеранс преди полета. Затворът на Бейрут? Не. Всъщност хотелски комплекс с чадъри и шезлонги. Въпреки жегата и тежкото време, поддържам добро темпо и напредвам към целта. Горещината е съсипваща, а ледената вода, която съм си купил преди малко за пиене, вече се е превърнала в чай. Любопитно ми е да наблюдавам как си почиват местните в неделния ден. Минавам покрай познати магазини, ресторанти, високи хотели и бизнес гради, а отдясно се синее морето. Не след дълго стигам и до тези забележителни скали, с които е време да се сбогувам. Определено предпочитам залез версията на този маршрут.
Приятна изненада е плажната ивица на Бейрут, която е достатъчно дълга и широка, за да побере всички, които са избрали да прекарат следобеда си тук, в активности като плуване, футбол, волейбол и джитбол. Не знам дали се вижда добре колко хора всъщност има на плажа в Бейрут. А водата никой не има толкова прекрасен вкус. Плажа, бързо-бързо се прехвърляме към поредната no-go зона на Бейрут. Току-що се разминах с младо семейство, мъж, жена и бебе в бебешка количка. Върху бебето имаше огромно парче стиропор. Мисъл, стиропорът беше по-голям от бебето и беше поставен върху него. Може би от тук започва трудната част, последните 2-3 км до самото летище. За няма и 15 минути съм се озовал от най-представителната част на града, предградията, които не се отличават с толкова забележителни фасади. Лъскавите автомобили пък са отстъпили място на малко по-скромни коли. Водата ми е на привършване, но трябва да събера сили за последните 2-3 км. С изненада установявам, че тук не просто е възможно да се върви пеша, но има и тротуари, които правят всичко още по-лесно и приятно. Аз се чудих дали ще мога да вървя пеша, а то си е почти като на Витошка. Чувствам се малко все едно вървя камино, ливанско. Стигнах до международно летище Рафик Харири, Бейрут. Това е оградата на летището. 6:25 до обед. Сега остава да намеря само главния вход, за да вляза в самото летище. Нека си го признаем направо, директно. Това упражнение беше абсолютно безсмислено. Защо го направих? Защото прочетох в интернет, че е невъзможно да се стигне пеша до летището. И така, каква е пулката? Нищо не е невъзможно. И другата пулка е: не дейте да правите такива глупости. Напълно излишно е.